Доктор Николова, вие подготвяте и селектирате отбора, националния отбор за Олимпиадата в Пекин. Как подготвяте вашите възпитаници? Тези олимпиади са с седалища в различни краища на света. 13-та поред беше в Пекин. Там участваха 45 държави и около 118 участника. Всяка държава, която участва, има на 4 човека, които представляват отбора на съответната страна. Той е селектиран на базата на подготовка в Олимпийския център, който се намира в София, където през юли месец, когато всички вече са на море, олимпийците биват извиквани с техните преподаватели и биват обучавани за по-различния формат на тази олимпиада. Какво е по-различното в формата на олимпиадата? Тя се състои от един писмен изпит, който е в порядъка на 2 часа с около 100 въпроса. По никакъв начин те не са от затворен тип. Напротив, учениците трябва да мислят, да съобразяват, да пишат на различна тематика, географска, разбира се. Вторият модул в тази олимпиада представлява така наречения теренен кръг, в който участниците биват отвеждани на място, което е непознато за тях, територия, в която е непозната за тях, и те трябва да я картират, да я картографират върху съответните бланки. Дава им се бланка, те трябва да съобразят, да картографират това, което наблюдават в момента, процеси, които наблюдават, да измислят условни знаци. Това е свързано с географската, на тяхното пространствено мислене. На следващият ден продължава всъщност тази част, те трябва на базата на това, което са картографирали, да дадат предложения за какво би могла да се използва дадената територия. Примерно в Краков, предишна година, в която съм имам наблюдения, е, че ги заведаха в центърът на града. Там имаше една територия, която беше празно пространство, и казаха на учениците да дадат предложения за какво могат да се използва тази територия, като предварително им бяха дали, например, различни материали, като подсказки, каква е натовареността наоколо градската част, кой би могъл евентуално да я ползва тази територия. И наистина се получиха доста интересни предложения. Това е стратегия на Международния географски институт, защото по този начин, чрез младите хора, те генерират идеи, които в последствие могат да намерят приложения в практиката. Някои от тези идеи биха могли да и се използват в градоустройството на именно сега в Краков, което ви казах, се случи така. И третият модул на тази олимпиада е всъщност мултимедийния тест, където нашите олимпийци всъщност са се представили най-добре. Той се състои от 40 въпроса, които за определено време трябва да преминат през полезрението на състезателите, и те
да отговорят. Тоест, той е и за време, и за бързо съобразяване, тъй като картинките не само, които текат и те са схеми, илюстрации, не само трябва да се разпознаят. Там се изискват още много неща, да се съобрази процеса, да се премине през няколко когнитивни мисловни дейности, за да се стигне до верният отговор. И това е наистина така интересното на тази олимпиада, че тя се състои от различни по вид и по степен на сложност модули, които изискват от състезателите, освен да имат така много солидна географска подготовка, да бъдат бързи в реакциите си, да са съобразителни, да взимат много добре и бързо решения, да могат да картографират, да имат пространствено мислене, да се ориентират бързо в обстановката. Така че един състезател трябва да бъде много комплексно подготвен, което ние се стремим да направим в нашия център за обучение, което нали, се случва през този юли месец. Там е концентриран. Но иначе всеки от нас през време на периода до отлитането на отбора продължава да дава информация, да подготвя състезателите допълнително, нали, извън центъра, за да могат те наистина максимално добре да се представят на олимпиадата. От 8 години подготвяте ученици за олимпиади. Как ви се струва развитието на младите хора? Сега това са нашите втори бронзови медали. Имахме още един в Киото. Струва ми се, че има какво да се желая най-вече от нашата образователна система. Както казах, формата е различен и ние в крайна сметка правим почти две олимпиади. Една за вътрешните образователни изисквания и една за международните стандарти. Искам да кажа, че при такава ситуация нашите деца се справят много добре, защото веднъж те трябва да се съобразят с нашите изисквания, след това и с изискванията за Международната олимпиада. И виждам, че постепенно и полека имаме много добри деца, но всъщност проблема е това, че малко хора, трябва да се разшири пирамидата, все повече деца да идват, да искат да се явяват на олимпиадата, за да може ние да има откъде да избираме. Това е проблема, децата. Те имат желанието, явяват се на много олимпиади, запалени са, особено малките, трябва да бъдат поддържани, този пламък трябва да бъде поддържан, за да може ние да се представяме все по-добре и по-добре. Ето тази година наистина точно това направихме. Повече хора пуснахме за обучение, отколкото е възможно. Нали? Това е свързано и с финансиране, но могат да се намерят пари. Не точно парите са проблема. Проблема е чисто организационен и децата, които искат и могат да се явяват, на всеки трябва да бъде даден шанс. Има ли нужда от реформа в географското образование? Определено има нужда от реформа, както в средното образование, така и във висшето образование се налага да има такава реформа. Светът се развива, ние всъщност сме имали много добра образователна система, която някои държави и до ден днешен използват нашите достижения, но В течение на времето нещата някак си забуксуваха и аз мисля, че първоначално трябва да се започне от началното, средното образование и, разбира се, да се стигне до висшето образование. Задължително е просто. Особено в средното образование сега наблюдавам тези учебници, те са толкова сложно написани. Децата в 4-5 клас вече изнемогват от множеството материя и някак си се къса връзката.
излизат неграмотни, незаинтересовани, други неща ги привличат. Ние трябва да се съобразим с околния свят и да не ги натоварваме. Това претоварване при тях води и до тези резултати. Недобри резултати, неграмотност, незаинтересованост, слаби резултати. Ето сега по география много слаби резултати на матурите, които се наблюдават. Всеки път казваме нивото по-ниско, по-ниско, нали, сваляме летвата, но няма докъде, просто вече няма накъде. Нещо трябва да се промени, за да може да се възвърне този интерес на децата. Какво да се промени? Кой трябва да го промени? Ами, комплексно е. Значи, не може да казваме, че отговорността трябва да е само на министерството, но там се крият нещата основно.